Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Marlboro и днес ще започна нова поредица на Minecraft, която ще се казва Harder Survivor. Така. О, страхотен байом. А защо така ми лаги? До сега не ми е ставало така. Ще спра клипа, докато разбера защо ми лаги толкова много. Сега се. И ето ме отново. Надявам се този път да не лаги толкова много, ако лаги не знам. Но не знам заради кое беше. Трябва да има. Ето го. Това търсих до сега. Така. Ще пипна. О! С течър пак съм. Някой, ако иска който му е любим течър пака, да ми пише на ЛС, аз, ако иска, ще го сложа, да види как изглежда и да играе с него, ако иска. Абонирайте се. И да, какво да ви кажа друго. Идеално място за къщичката. Къщата ми ще е точно тук. В земята, иска да кажа. Ще спра клипа, докато се направя къщичката така по-широка. Да се направя хубава. И сега се връща. И ето отново. Да се направя толчове. Ето вижте как направих къщата. Оп, те съм пропуснал. Така. Сега ще си направя печка. И да, това ще е за днеска. Аз бях Marlboro. Абонирайте се. Дайте лайк на клипа и това ще е за днеска. Довиждане!